Даден е четириъгълник ABCD. Като този ъгъл е 80 градуса, този ъгъл е 80 градуса и тези страни са равни. Търси се ъгъл при върха D. С такава интересна задача ще ви запознаем. Ако видеото ви харесва още от началото, лайкът е точно тук. Абонаментът също. А аз започвам. Първо записвам какво е дадено. ABCD четириъгълник. Ъгъл А равен на 80 градуса. Ъгъл Б равен на 80. И АБ равно на АД равно на ДЦ. Търсим ъгълът при върха D. За решението на тази задача аз първо ще направя няколко значения за удобство. Първо означавам равните страни с А. Значи това е А и това е А. Второ, тъй като имаме ъгли по 80 градуса, удачно е да спусна диагонала в четириъгълника. Спускам диагонала BD. Ето така. Трето. Разглеждам триъгълник ABD. Този триъгълник е равнобедрен, защото бедрата му са равни. АБ равно на АД. Значи следва, че триъгълникът е равнобедрен. Можем да намерим тези ъгли при основата. Щом е равнобедрен, значи ъглите са равни. Следва, че ъгъл ABD равен на ъгъл ADB. И ще намерим колко е. Сборът от ъглите в един триъгълник е 180 градуса. Следователно 180 е равен на 80 плюс 2 пъти ъгъл ABD. Откъдето намирам, че ъгъл ABD равен на ъгъл ADB равен на 50 градуса. Значи този ъгъл е 50 градуса. Също и този ъгъл също е 50 градуса. За този триъгълник ще пусна и една синусова теорема. Четвърто, прилагам синусова теорема. Имаме BD върху синус от 80 е равно да вземем AD върху синус от 50.
Сега тези ъгли синус от 80 и синус от 50 чрез тригонометрични формули ще видим на колко са равни. BD върху синус от 80 градуса го представям като синус 2 по 40. Се отнася така, както AD. AD е А, както А върху синус от 50 градуса го представям като синус от 90 минус синус от 40. Синус от 90 минус 40, извинявам се. И сега тук имаме добри формулки. Синус от 2 пъти алфа е равен на синус 2 пъти синус алфа по косинус алфа. Следователно BD върху 2 пъти синус 40 по косинус 40 се отнася така, както А върху синус 90 по косинус 90 минус косинус 90 по синус 40. Синус от 90 градуса знаем, че е единица, косинус от 90 градуса е 0. Следователно това придобива вида. BD е равно на 2 пъти синус 40 по косинус 40 се отнася така, както А върху това цялото е 0, това е единица, а тук е 40, извинявам се. По косинус от 40. Или BD по косинус от 40 е равно на 2 пъти А синус 40 по косинус 40. Косинус 40 с косинус 40 се съкращава и получаваме BD изразено чрез А е равно на 2 пъти А по синус от 40 градуса. Намерихме колко е BD. Сега ще разгледам другия триъгълник. BDC. Пето, разглеждам триъгълник BDC. Какво имаме за него? Знаем, че този ъгъл целият е 80 градуса, а този е 50. Можем да намерим ъгъл DBC. Ъгъл DBC е равен на 80 минус 50. Равен на 30 градуса. Значи намерихме, че този ъгъл е 30 градуса. И сега също ще пусна една синусова теорема за този триъгълник. DC върху синус от 30 се отнася така, както търсим този ъгъл, понеже намерихме колко е BD, аз ще го означа с алфа, се отнася така, както BD върху синус от алфа. DC знаем, че е А върху синус от 30 е 1/2, А върху 1/2 се отнася така, както BD. BD тук го намерим. 2 пъти А по синус 40 върху синус от алфа. Или А по синус от алфа е равно на А по синус 40. А по синус 40. А се съкращава и получаваме синус от алфа равно на синус от 40.
Може ли да решим това уравнение? Най-очевидният отговор е алфа равно на 40. Но ъгъл е тъп. Няма как да е 40 градуса. Функцията синус се допълва до 180 градуса. Следователно, синус от алфа е равно на синус от 180 минус алфа. Или алфа е равно на 180 минус 40 равно на 140 градуса. Намерим, че ъгъл алфа е равен на 140 градуса. И сега от триъгълник BDC можем да намерим и горният ъгъл. 180 е равно на 140 плюс 30 плюс ето това малко ъгълче тук, което ни е необходимо, плюс ъгъл BDC. Откъдето намирам, че ъгъл BDC равен на 10 градуса. Следователно ъгъл D, който търсим, равен на 50 плюс 10 равен на 60 градуса. Благодаря ви, че догледахте видеото до края.